ние сме събрали абсолютно много и категорични доказателства за това, че именно обвиняемият Тодоров е автор на престъпленията, за които прокуратурата е повдигнала обвинения, а именно за това, че е бил ръководител на организирана престъпна група, която е била създадена с корисна цел и с цел да извършва престъпление по член 123А от наказателния кодекс. За съжаление го очаквахме, независимо, че сме убедени, че е незаконосъобразно. Становището на защитата е изразено още от първия път и което днес не получи никакъв отговор е, че няма нито една данна Иван Тодоров да е накарал, подбудил Кристиян Бойков да извърши каквото и да било.